Здравейте, приятели! Днес с Свети ще изследваме една къща документ. Аз не я знам. Читалище, ма! Не знам. Значи аз тая чакам сигурно 2 часа. Пишеме си по вайбъра, нали? И тя вика в 1:40, а тук в 43. Нищо не разбирам. Аз съм тук от сутринта. Здрасти, хора! Ох, чай да си тура раницата и на двете ръце, не ми е удобно така. Ще ми падне. Бате, много съм голяма. Бургас, газ, кръговото влиза. С нощи с тая си пускахме на лайвче. Тая ли къща? О, тук аз и Лея се бехме катерили. Да, тук можем хора. Не, няма. Ето нас. О, не. Добре. Окей. Ако не се отвори. Байко Суцке. Айде да следваме някоя друга. Айде. Защото това е читалището. Значи другия месец почваме народни... Не, май месец почваме народни танци. Април, май. Ами... Август. И който гледа това видео, освен... Добре, не знам кой. Да. О, и тук само Мариан и Тони как шупиха и това стъкло, фърлаха камък. Да, и беха влезнали. Има... Да. Ние сме си БФФ-та. Да. Бургаска. Аз днеска съм цялата в черно, тя пък черно. Не, черно и розово. Това е заключена с катинар. Да, заключена е с катинар. Може да изследваме тоалетните. О, не, брат, ако има някой. Бължирам. Ще влезне. Коя ще бъде? Мен не ме е страх. И двете, айде. Айде. Ама, да, се бъде. Ама, там има нещо. Познах ли светкавицата? Аз не мога да видя. Майко, брат. Ми гледай видеото ми и ще ги видиш. О, мога да идем. Ела. По тая гора. Не знам какво. Следваме. Да. Бате, много съм голяма. Айде, аз съм първа сега по.